завършам. Може ли аз да избера? Моя приятел Пепи Ритмиус се пожела една песен, моята последната. Значи хваща една девойка за кръста, за хъза, където искаш да я хващаш и да танцува, защото ще пеем бавна песен. За всички приятели, нищо лично, за всички кучки, проклети. Ритмиус, много е мал за вас. Отдобей на лъжа, сърде, сърде. Разбита на